по-лошо да сме открили какво причинява бурята! Или по-скоро да откри нас! По-лошо е да страдаш от въздушна болест, отколкото от морска болест! Връща се! За какво? Сега ще ви спася! Илва, не! Спри! Чудесно! Хей, какъв беше спасителният план? Това открито море. Толкова е успокояващо. Не е ли вече твой ред? Аз съм капитанът, а капитанът не гребе. Все едно, дори и да си бавен, пак сме по-бързи от Илва. Хайде, пусни, приятелите, ми! Илва, това е вятър! Не можеш да се биеш с него! Но и да си му обясна, изобщо не ни помага. Илва! Съжалявам, ще слушам, обещавам! Да, е, по-добре късно, от никога! Здрасти се за мен! Сега, качи се на мен и може би... Случва се нещо наистина странно! Различно от това да си завъртям във въздуха от невъзможен вятър? Да, вятърът е! Той ни носи в различни посоки! Нощен дъх. Източен вятър за винаги. Утринен дъх. На мен ли се падна утринния дъх? Въздушни стихии. Две от тях са с еднакви сили. И затова бурята никога няма да спре. Тези неща чуват ли ни? Хей, ти нафукано подобие на лек ветрец. Тук. Да, явно те ни чуват. Хай! Кажи, кой ти каза да спреш? Ти каза. Не, не съм. Да каза. Ти каза. Кой каза да спреш? Е, тогава започни отново! Ще се разбием! Помощ! Хей, вие ветрове! Вие сте силни и мощни, но моля ви, умолявам ви, чуйте думите ми! Ясно! Това е забавно! Забавлението е хубаво! Но ако не чуете, можете да пропуснете как вашите хленчести приятели кръщят за помощ! И всичките по-добри идеи на останалите! Като, например, как да не заседнем на някакъв ужасен остров! О, знам! Съжалявам! Все пак, трябваше да го кажа! Но ето какво исках да кажа, като се биете един с друг, стоите на този мъничък остров. Спрете, пуснете ни, навън има огромен свят за игра. Твърда земя. Муа, муа, муа.